Добро утро с Посветел нас в 8 сутринта. Нов рязък скок на броя на заразените с коронавирус у нас. 2243 са новите случаи при направени 7659 PCR теста. Това означава, че 29% от изследваните са заразени. В болница остават 2130, от тях 149 в интензивни отделения. Оздравели са 296 души. Голям е и броят на починалите. 42 души са станали жертва на болестта. Най-много са новите случаи в София-град 913, в Пловдив са 209. Болниците имат проблем само с леглата за болни от COVID-19, а не по принцип, и голяма част от капацитета им извън COVID-отделенията е свободен. Това заяви председателят на Българския лекарски съюз доктор Иван Маджаров. Лекарският съюз реагира остро на решението в червените зони в страната да бъде спрян плановия прием и плановите операции, защото това опасно отлага лечението и диагностиката на много пациенти. Той коментира бюджета на здравната каса, предвиден за следващата година, и според него средствата няма да са достатъчни. Ние ще настояваме за допълнителни разговори с финансовия министър и ако трябва и с премиера, защото смятаме, че средствата, които са предвидени за всички направления от първища и специализирана медицинска помощ, през средствата, които трябва да ни послужат за диагностика в лаборатории и образна диагностика извън болниците и стигнем до болничното лечение, практически се налага да се добавят още средства. Националният съвет за тристранно сътрудничество заседава днес онлайн. Социалните партньори ще обсъдят предложението за бюджет на кабинета за следващата година, както и бюджета на Държавното обществено осигуряване и на Националната здравноосигурителна каса. Според направеното предложение на правителството, бюджетът за следващата година предвижда най-много да са разходите в социалната сфера. Увеличение на минималната заплата с 40 лева до 650, детски надбавки за всяко дете, 12 лева обезщетение за безработица, минимална пенсия 300 лева и максимална 1440. Предвиден е и 5% бюджетен дефицит. От Асоциацията на индустриалния капитал се обявиха против ръст на минималната заплата. Настояват и мярката 60/40 да бъде продължена до средата на следващата година. Синдикатите настояват максималният доход да е по-висок от 3000 лева, както е записано в проекта на бюджета, и за минимално обезщетение за безработица от 17 лева на ден. От света. Сблъсъци в Италия заради затягането на мерките. В Милано полицията използва сълзотворен газ, за да разпръсне протестиращите. Безредици имаше също в Неапол и Торино. Демонстрации срещу строгите ограничения имаше и в Австрия. От 28 октомври Чехия забранява движението на хора от 21 часа до 5 сутринта. Магазините с изключение на бензиностанции и аптеки няма да работят в неделните дни. Шефът на Световната здравна организация призова хората да не се предават в борбата срещу COVID-19. Тедрос Гебреесус призна, че е настъпило ниво на умора от коронавируса. Според него пандемията все още може да бъде овладяна, ако световните лидери действат бързо. Пета поредна вечер на протести във Варшава срещу забраната за аборти. Недоволството в Полша срещу решението на Конституционния съд да забрани прекратяването на бременността се разраства. В столицата протестиращите блокираха ключови кръстовища и скандираха срещу правителството. Масови демонстрации имаше и в други градове. Според съдебното решение бременността не може да бъде прекратена дори при доказано увреждане на плода. В Съединените щати Сенатът утвърди Ейми Барет за съдия във Върховния съд. 52 сенатори подкрепиха кандидатурата, 48 гласуваха против. Само един сенатор, републиканец, гласува заедно с демократите. 49-годишната Барет положи клетва пред американския президент в Белия дом. Вотът е определен като победа за Тръмп преди президентските избори следващата седмица. Това е третия нов съдия във Върховния съд, който Доналд Тръмп назначава по време на мандата си. Още проверена и актуална информация може да намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Вижте сега и прогнозата за времето с Павлета Терзийска.
Здравейте! Тази сутрин на места в източните райони, в котловините и по поречието на Дунав отново има условия за мъгла или ниска облачност, които ще се задържат до към обяд. Денят започва с температури между 5 и 10 градуса, а към следобеда ще достигнат стойности от 18 до 23 градуса. През деня отново ни очаква предимно слънчево време. Ще духа слаб до умерен североизточен вятър. Преди обяд на отделни места по морето ще има условия за мъгла или ниска облачност. След обяд над Черноморието ще е предимно слънчево. Температурите по крайбрежието днес ще са около 20-21 градуса. Над планините ще бъде предимно слънчево. Там ще духа слаб до умерен южен вятър. Температури в курортите днес от 10 до 19 градуса. На места на Балканите преди обяд ще има ниска облачност или мъгла, а само в най-крайните северозападни райони облачността почти през целия ден ще се задържи значителна и там ще има валежи от дъжд, докато над останалата част от полуострова към следобеда ще е слънчево. Атлантически циклон ще определя предимно облачното и дъждовно време на британските острови, във Франция и на Пиренеите. Ще превали днес и в страните от Централна Европа, а сняг ще вали в най-северните райони на континента, а също така и в района на Алпите. У нас утре над Южна България, а в четвъртък на повече места, главно в югоизточната половина от страната, ще има превалявания от дъжд. Дневните температури ще започнат да се понижават. В петък вятърът ще се обърне от запад-северозапад, ще се усили и с него през почивните дни понижението на температурите ще продължи. В неделя дневните ще са предимно между 11 и 16 градуса. Остава и повишена вероятността за слаби валежи от дъжд, а в планините над 1500 метра от сняг. Такава е прогнозата. За времето останете с нас.